Това е история без маски. Поручици Радул Милков, Продан Таракчиев, Симеон Петров, офицери Неделчо Бончев и Димитър Списаревски. Имена, които ни дават повод за гордост и говорят много за характера на нашата нация. Всички те са част от славната история на страховитата ни армия. Войската на една малка държава, нанесла не едно поражение на врагове, многократно превъзхождащия по сила и въоръжение. Това са само част от стотиците български пилоти, чието саможертвена готовност да бранят страната ни стъписвала враговете, а дори враговете ги описвали така. Българските летци се бият с ожесточение, като че ли защитават най-скъпата светиня на света. Те изчерпват понятието ненадмината ярост в авиацията. Българските пилоти са сред пионерите на въздухоплаването. Те извършват една от първите бомбардировки в световната история. За първи път при бойни действия деморализират врага, пускайки позиви от въздуха, въвеждат безмоторно кацане и още много използвани и досъвършенствани в световен мащаб нововъведение във въздушния бой. Летците ни се стражават до край. Дори когато битката изглежда напълно загубена, когато на 17 април през 1944 година, тогава в небето над София 35 от тях се изправят храбро срещу 450 тежко въоръжени вражески бомбардировачи и изтребители. Пилотите ни се бият на ръба на човешките възприятия и възможности, а когато мунициите им привършват, използват немислимото за мнозина страховитият самоубийствен таран. Постиженията на авиацията ни продължават и в мирно време. България показва на света, че може и ще продължава да създава качествени пилоти. Двама от тях, Александър Александров и Георги Иванов, са и сред първопроходниците на космонавтиката. За славното минало, настоящето и бъдещето на българската авиация в Деня на българските военно-въздушни сили ще си поговорим за полета на духа, героизма и саможертвоготовността. Това е история без маски. Казвам добър ден на всички, които ни гледат. Добър ден и на нашия гост Димитър Недялков. Здравейте. Професор Недялков или полковник Недялков, как предпочитате. Както е удобно. Както е удобно. С вас сме, за да си поговорим за българската авиация. Тема, която през последната седмица, ровейки и в интернет, и в съответната литература, разбрах, че е доста популярна в България. Много млади хора и не само млади хора се вълнуват изключително много от тази тема. Предлагам да почнем от началото и ще почна с нещо, което надявам се да прозвучи като анекдот. Имахме един съученик преди време, когато ставаше въпрос за история, учителя винаги го питаше: откъде искаш да почнеш? И той: ами от средата. И винаги имаше около среден, понеже нашата цел не е да получим среден днес, а да получим максималната оценка по история на българската авиация. Ще започнем, надявам се, от нейното зараждане в България от 1982 година, Пловдивския панаир и едно изложение, на което двама български 1892 година, да, точно така, Пловдивския панаир и едно изложение, на което няколко български военни са силно впечатлени от френски балон и решават, че може да го използват в нашата армия. Това е началото на въздухоплаването в България. Всъщност военните осигуряват издиганията на Годар по време на Пловдивския панаир. Имало е команда, която е осигурявала издиганията, а двама офицери всъщност са се възползвали от шанса и заедно и с други гости на панаира са се издигали, са използвали французина да се издигнат и да погледнат България от високо. На един от тях може би трябва да обърнем повече внимание, защото той фактически създава българското въздухоплаване и българската авиация, точно така. Той мъж е бил подпоручик тогава и не само се е издигал, но си е позволил да пребивава по-дълго в гондолата на балона. С Годар са направили и един полет, от който Златаров се е впечатлил изключително много. И това е причина млади офицер да не само да мечтае, а и да се възползва от шанса, който му е даден. И на практика през 1902 година завършва
школата в Санкт-Петербург. Това е едно от най-престижните учебни заведения. С руска стипендия завършва школата и започва да работи в това направление. По това време трябва да споменем и името на поручик Джамджиев, който през същата 1902 година, 1902 година е знаменателна година за българското въздухоплаване и българската авиация, създава първата орнитоптерна система, т.е. летателен апарат по-тежък от въздуха, който на 8 март същата година успешно лети. Тоест пак балон, да разбираме. Не. Това е махолет, грубо казано. Това е летателен апарат по-тежък от въздуха, който формира подебната сила не като фиксирано крило, а наподобява полета на птиците. Тоест нещо, което са правили в края на миналия век и според анализите това всъщност предшества полета на братя Райт. Това предшества полета на братя Райт, но много малко са успехите в това направление и затова е добре да споменаваме името на Джамджиев, защото той е един от малкото успели да решат тази задача по по-трудния начин, наподобявайки пример от природата, и го прави на базата на една много стройна теоретична разработка. Т.е. вкарва вътре един интелект, който е за завиждане. И аз съм сигурен, преглеждайки неговите записки, че човечеството, когато технологично достигне необходимото ниво, все още е рано за тая идея, ще се върне към примера на Джамджиев и на подобни нему, така че да можем да летим наистина така, както се прави в природата. Всъщност, ако ми позволите едно отклонение, доста учени в момента работят, наблюдавайки именно природата и животните, за да създават апарати с възможно най-малки размери и възможно най-добри аеродинамични свойства. 1906 година официално първия балонен корпус в България, т.е. първата военно-въздушна формация за нашата история. Това, което първо искам да ви питам, Монголфие 100 години преди това първия полет с балон, защо 100 години след като човечеството официално е открило полетите с балони, започват те да се използват в армията и имало ли употреба преди това някъде? Да, балоните са вече доста разпространени в развитите държави. Те се използват много активно в колониалните войни. В руско-японската война също много активно се използват балони за различни цели. България се е подготвила за война. Целта на българската държава още от нейното създаване е била много ясна. Освобождение на своите братя и обединение в единни граници. И всичко ново, което е помагало на тая идея в тактическо и в оперативно отношение, е било добре дошло. Българските офицери са били доста грамотни за своето време. Българската армия е била една от най-интелигентните армии в света. А по своята мощ тя е била на 13-то място. Така че това усилие напълно е прилягало по това време. Българските офицери де-факто са оформили аристокрацията на нашето общество до 1944 година. Балоните са създадени точно във връзка с предстоящите бойни действия в Източна Тракия. С военните планове за водене на подобна война. Може би важен щрих е да отбележим, че когато Васил Златаров отива във Франция 1906 година да купува първия балон, всъщност, вижда и първия полет на европейски самолет. Става свидетел на един от първите полети в Европа с летателен апарат, по-тежък от въздуха. И е пленен от тая идея. Връщайки се, той започва да създава и развива балонното отделение, което е първия военно-въздушен компонент, може да се каже, на българската държава, но в същото време мисли и за авиацията. И негово е усилието Масленников, 10-та година. Демонстрационният полет. Да, то не е един. Много полети организира той и там летят много хора, включително царя, князете, между другото... Тоест всички, от които са зависели финансите и закупуването. Финансите, и от които... Това е пример за всички в България. Царя да седне в самолета, князете да седнат в самолета. То много малко е приличало на самолет Фарман 7. Тоест доста рискова операция. Абсолютно, разбира се. Между другото, това не е първия полет на
Фердинанд и на князете. Преди това през пролета, мисля, че през май месец те летят в Белгия. И това са първите короновани особи в света, които си позволяват този лукс. Така че... Аз доколкото като помня, въпросните братя Монголфие не са се качили в собствения си балон, а са ползвали тестови. Са бог с тях. Всеки това е въпрос на... Да го наречем така. Да. Кураж трябва да има човек за тази работа. Така, 1912 година първите самолети в България във връзка с съжаление Балканската война. И първият доста интересен момент, бомбардировката над гарата в Одрин. И този, признавам си, много форуми проследих, особено в интернет. Проблема се нищи буквално през месец, темата се подновява наново. И винаги има две мнения. Първи са италианците, войната за Киренайка срещу турците в Африка, съвременна Либия територията. А пък другото мнение, пак раздвоено, 16 октомври 1912 поручиците Радул Милков и Продан Таракчиев хвърлят първата бомба при въпросната мисия, която е и наблюдателна над Одрин, или италианският доброволец Джовани Сабели, който пък с български пилот-наблюдател извършва тази бомбардировка. Първо да почнем от там. Ние ли сме извършили първата бомбардировка в световната история? Бомби от самолет, а и преди това от балон, са хвърляли много преди това. Между Триполитанската война и Балканската война има големи разлики. Третия фактор, който трябва да се отбележи, когато се говори за тия неща, е свързан с определението за боен полет. Много зависи, когато се прави анализ на тези събития, от това с какво ще се съобразим, откъде ще тръгнем като входни параметри, за да определим истината такава. Тоест, дали полет е на първото, което гледам, дали полет е при реални бойни действия? И двата полета, и в Триполитания, и в Източна Тракия, са при реални бойни действия. Но в Триполитания те се извършват от доброволци. По принцип, италианците покриват в Триполитания 11-та година много широк спектър от мисиите и задачите, за които се използва авиацията. Но италианците влизат в Триполитания без въздушен компонент. Имали са балони, без авиационен компонент, нека го кажем. Работата там не тръгва в началото, и точно поради липса на аероплани, на адекватно разузнаване. И тогава те наемат пилоти-доброволци. Формират един отряд, след това втори отряд, които започват да изпълняват задачи, включително хвърлят и бомби. Едно малко отклонение. Тези пилоти, понеже са доброволци италианците и в българската армия, 912, точно така. Платени са, наети са от България или просто доброволци в най-прекия смисъл на тази дума, безметежно дошли да помагат? Сега за италианските доброволци в Триполитания, те са били офицери. В Италия има... Да, там казахте, че са наети и аз заради това... Те си офицери, просто са летели в аероклубове. И когато държавата изпитва нужда от подобно усилие, предлагат на един капитан и той създава това първо формирование, което, пак казвам, доста широк спектър използва, включително хвърлят и бомби. В Триполитания нарочно от щаба на действащата армия са изпратени двама българи, които да вземат пуките от практиката, включително в областта на използване на авиацията. Какви са разликите обаче? При нас нещата, свързани с въздушния компонент, целенасочено се развиват от 1910 година. Те са заложени в оперативните планове за водене на войната срещу Турция. Тоест, развитието на българската авиация има планомерен характер. Формированията са заложени още от началото, че ще съществуват. Тоест, когато идва 16 октомври, във въздуха са офицери от подразделение, от първо аеропланно отделение, което на практика покрива понятието боен полет, защото едно от изискванията, един от елементите на това определение за боен полет
включва изпълнение на полета от военно формирование. Тоест тези хора са били част от българската войска били много част от преди този българската полет, войска, а не да. както Всичко в това е италианския планирано. случай, наети след като е почнало бойното действие. Формата на войната е бил съвсем различен. Врага е бил съвсем различен. Говорим за първата въздушна война в историята на човечеството. Всички основни играчи в Балканската война имат въздушни компоненти. А Турция, като държава, е имала в реални условия първата развърната противовъздушно-земно базирана противовъздушна система. И Одрин е бил мястото, където тази система започва да действа. Тоест, когато се извършва първия полет, боен полет на българската авиация, той под своето същество е бил разузнавателен полет. Такава е била основната задача на мисията. Но те се оказват срещу противник, който им въздейства от земята. Тоест стрелят по тях Стрелят по тях. Имало е една нарочна батарея, круповски оръдия, 75 мм. без импровизации с пушка по самолета, с специална батарея, която точно за това е направена. Това са си били противовъздушни оръдия, които са били развърнати. И между другото, когато ги пленяваме, когато завземаме Одрин, това са първите противовъздушни оръдия от системата за противовъздушна отбрана на нашата столица, София. Тоест с тях полагаме основите на нашата противовъздушна отбрана. Така че 16 октомври не е само, може би, празник на българската авиация, а и на българското ПВО. А този спор, частният, дали Радул Милков и Продан Таракчиев или с участието на Джовани Сабели, който на 1912 година, 17 октомври. Не, ноември. Джовани Сабели е ноември. Да. Там има ли спорен момент? Тъй като масово навсякъде се пише по спомени на нашите пилоти. Те са извършили първата бомбардировка, но според военния архив пък пишело, че е имало разузнавателен полет и когато са кацани, са счупили шасито на самолета. Аз споменах, че първият полет е бил с разузнавателна цел. Т.е. задачата е била да се разузнае. Добре, но нашите мъже са решили да вземат и бомби, които не са били авиационни бомби, а ръчни гранати. Ръчни гранати, да. Така че по спомени на тези авиатори, те са употребили тези гранати. И те продължават след това в отделни полети да използват подобно оръжие при изпълнението на самия полет. Първата планирана авиационна бомбардировка, и то след упражнения, които са правени предходния ден, е 17 ноември 1912 година. Те са били два екипажа, които са се готвили, но в крайна сметка един от екипажите изпълнява задачата и това е това, което казахте, Джовани Сабели и пасажер Васил Златаров. Да внесете малко повече. Пасажера какво означава наблюдател? Пилот и наблюдател в самолета. Има хора, които, аз признавам си, също не съм много ясно. По време на Балканската война е нямало това понятие наблюдател. Използвано е пасажер. Нали? От Франция идва този термин. И един от приносите на нашите авиатори в Балканската война е, че всъщност създават условия да се формира реален екипаж, който да има един да пилотира, друг да наблюдава и да разузнава. Всъщност наблюдателя следи за това, което се случва на земята, определя координатите на основните цели и когато слезе на земята, оформя едно кроки, се казва, на картата, където целеуказва за сухопътни войски, за артилерия и така нататък. Наблюдателя се появява като понятие по-късно и пак да подчертая, че един от приносите на българската военна авиация е, че оформя тая задача. По-старши офицер даже се е качвал под формата на наблюдател в задна кабина, защото той задължително е трябвало да притежава достатъчно щабна култура, за да може да определя задачите. Златаров всъщност извършва, Васил Златаров с пилот, той е бил старшия на екипажа, с пилот Сабели извършват първата планирана бомбардировка, може да се каже и в историята на човечеството в условията на война, защото пак казвам, другите са били малко на Добре, да преминем тогава, след като уточнихме този момент, да преминем към Първата световна война. Там как се справя нашата авиация? Знам, че имаме пленени с чужди самолети, даже ги използваме. Справя се
адекватно, да кажем. Съюзници, но имало е дискриминация към начина на въоръжаване на нашите аеропланни отделения. Оформянето на Македонския фронт, което не е било в интерес на българската държава, знаем от историята, става под външен натиск. Нашите войски са могли да минат отвъд и да решат проблема с антантата на този участък на бойните действия. Българската авиация формира 2 аеропланни отделения и едно балонно. Балонното действа на север в Добруджа, аеропланните отделения действат на Македонския фронт съвместно с немски и с австрийски аеропланни отделения. Изпълняват своите мисии и задачи, осигуряват войските не само в тактическа, но и в оперативна дълбочина. Има емблематични полети. По 170 км навътре в територия. Която немците, да речем, защото трябва да се съизмерваме с тях като съюзници и какво са правили на същия фронт, никога не са си го позволявали с подобен тип самолети. Преди да преминем към този преходен период, който е между двете войни, да ви попитам в страни от темата за България нещо любопитно. Историята с червения барон, този легендарен немски пилот. Няколко версии има и като че ли се бъркат. Как е загинал той? Свалил е 80 вражески за него, разбира се, самолета. Невероятен аз за времето си, боядисва самолета си червен, толкова недосегаем явно се е смятал. Как загива този човек? Да разсеем малко мъглата около една чужда легенда. Мъглата е много гъста там. Аз не бих могъл да я разсея. Има основно 2 варианта. Много летци на Запад и експерти от много държави се борят за това всъщност кой в крайна сметка е причината за смъртта на този изтъкнат пилот. Има варианти за канадец, за други авиатори. Има варианти свързани с това, че е прострелян от случайен изстрел от земята. Така че там не бих се намесил в подобен спор, защото все още няма яснота. На Балканите ние си имаме един ас, който е най-добрия, с най-много свалени въздухоплавателни авиационни средства. Това е ЕШВГ. Един много млад мъж, той загива на 21 години, 17-та година, края на 17-та година загива. Той с 20 победи, от които 16 аероплана и 4 балона сваля. И много така не рицарски е свален от британците, които не са могли да се справят с него и залагат 500 кг взрив в... Не е 500 кг, по-малък е взрива. Достатъчен взрив и когато се е доближил при атаката на един от балоните, всъщност взвеждат взривното устройство и той така загива. Да се върнем към България. В периода между двете войни, всъщност в края на Първата война, ние унищожаваме всички самолети, двигатели, летището във Враждебна, ако не се лъжа. След това обаче започваме дори собствено производство. Имаме собствени фабрики с италианско участие, едната от тях. И достигаме така до Втората световна война. Кои са нашите самолети? В смисъл, как се казват, как се използват? Въпреки забраната, ние правим самолети. За българските конструкции говорим. Точно така, да. По клаузите на Ньойския договор ние трябва да унищожим всичко, но трябва да напомним, че от комисията всъщност са укрити не малко двигатели, укрити са и самолети. И те стават база на българската авиация след Първата световна война. Ние имаме забрана за военната авиация, но можем да развиваме гражданска, като мощността на двигателите не е по-голяма от 180 конски сили. Въпреки всичко, с наши приятели успяваме да купим и по-мощни самолети, но всичко, което купуваме, го купуваме на много висока цена. И държавните мъже стигат до много правилния извод, може би до такъв извод трябва да стигнат и сегашните държавни мъже, че трябва да почнем да си правим собствени самолети. Втората световна война. Съжалявам, че е така малко по-бързичко, но по принцип разбирате, че сме притиснати и от времето. Втората световна война, тежки бомбардировки над София. Първо
първото нещо, което искам да ви попитам, заслужени ли са те, смисъл такъв, заслужава ли столицата на България чак толкова тежки бомбардировки, буквално по цивилното население? Всяка една подобна, това го казвам като военен пилот, всяка една подобна бомбардировка е варварски акт. Това е вън от съмнение. И в този смисъл и аз не мога да оправдая никого за това, че върху София, върху други големи български градове се сипят безцелно бомби. Още повече, ако се проследят и основните обекти за бомбардиране, ще се разбере, че голяма част от обектите са примерно Александър Невски, до Александър Невски падат бомби, до джамията, до синагогата. Тоест няма военни обекти. Тоест това е бомбен килим. И разривите каквото включат. Без булеварди, да, църкви. И затова и основната част от загиналите, това е мирно население. Над 90% от загиналите, това са мирни граждани, които нямат никаква вина за това, че българските политици са обявили война на Съединените щати и за това, че войната в крайна сметка идва и в България. Тук пак имаме свой герой, капитан Списаревски, Димитър Списаревски, който при първия си полет извършва и нещо, което буквално втрещява американските пилоти. Пленени от тях заявяват, че такова нещо нито са очаквали, нито са виждали. Таран на чужд самолет. Какво според вас като изследовател на периода се е случило, тъй като общата информация е, че той е качил се в самолета, самолета не е успял да стартира, качил се във втори самолет, така да се каже, закъснял е за да тръгне с групата и после се е оказал в много тежка ситуация, буквално в някакво ядро на вражески самолети и е бил принуден да използва почти всичките сили, всички муниции и накрая решава да извърши това, за което предупреждава още преди време приятелите си, че ако се наложи, самолетът трябва да бъде свален доли с цената на Таран. Има спорове около това, което се е случило с Писаревски. За съжаление, ситуацията е била твърде динамична и може би тайната за смъртта си отива заедно с Писаревски. Всъщност остава дилемата какво точно е направил и защо го е направил. Неговата мотивация. Възможно ли е първо този как да кажа, за мен най-смущаващ въпрос? Възможно ли е да става въпрос за пилотска грешка? Аз имам теза и според мен това е изключено. Според мен Тарана е бил целенасочен. Той е потвърден и от американските войници, които са на борда на... Значи, американците имат две версии. Едната версия е свързана с челна атака, която аз не мога да приема, защото Списаревски го намират почти цял. Когато се срещнат два самолета, един срещу друг, с приблизителна сумарна скорост от порядъка на 900 км в час, 800-900 км в час, нито самолета на Списаревски ще падне в такъв формат, нито ще бъде намерен. Той е бил почти цял. Крайниците му са му липсвали. Самите американци имат две версии. При нас версиите са още повече. Нали? Както и възможностите. Ни казват пилотска грешка. Според мен това е бил целенасочен акт. Той не е бил камикадзе. Преди Списаревски са извършени десетки въздушни и така наречените огнени тарани. При много от въздушните тарани в Съветския съюз хората оцеляват. Тоест тараните се извършат, за да бъде... Така че и пилота да оцелее, и да бъде свален самолет. И това е било възможно. И начина, по който според мен се ударил Списаревски, според мен е била скритата му цел. Да свали, да довърши това, което не е успял в атаката и да унищожи в крайна сметка Либерейтера, но не с цената на живота си. Разбира се, в крайна сметка го е унищожил. В крайна сметка, да. Разбира се, в такава ситуация човек поема големи рискове и, за съжаление, той загива в подобен таран извършва и Неделчо Бончев
При него като че ли обаче може да се тълкува въпроса като пилотска грешка или просто като неориентиране добре в ситуацията, но той пък оцелява или може би е извършил точно това, за което вие говорите. Да, според мен. Успешна маневра с таран, при която пилота оцелява. И там има варианти, но той е оцелял. И това доказва, че нашите пилоти в такава ситуация са решавали да прибегнат и до това последно оръжие. В Германия, въобще ние сме били в формат на съюзници, където това не е стояло като дилема, но и немците от 1944 година започват да развиват едно специално формирование, което да извършва тарани. Той участва във въздушните боеве с точно с такава цел. Преди да преминем към последния етап съвременната авиация, няколко думи за нея. Искам аз да спомена няколко думи за един български пилот, Симеон Петров от Първата световна война. Човек изобретил бомба, безпилотно, т.е. без кацане, без включен двигател. Човек, който е имал собствена звукозаписна компания, която дава началото на Балкантон, не греша, нали? Да. И е подготвил български олимпийски отбор по колоездене и за жалост приключва живота си като навивач или как се казва, монтажист на бобини. Бобиньор, да, в завод за техника. Явно сме били доста талантливи в много области. Българските пилоти са били доста талантливи в много области. За вас в съвременната авиация най-големите достижения кои са след 1945 година? След 1945 година, първо, ако трябва да говорим и за имена, емблемата в световен мащаб за България е Асен Йорданов. Той е научил света да лети, това можем да го кажем спокойно. Той е изработил първите в света стройни инструкции за това как да се обучава летателен състав. И навсякъде по света той е много известно име. След 1945 година имаме достижения и тук в България, и на Запад. В България ние, въпреки клаузите на Парижкия мирен договор от 1947 година, за бройни години ставаме първа авиационна сила на Балканите. И това продължава в периода между 1955 и 1990 година. Имаме двама космонавти. В този период България става шеста космическа сила в един от моментите в света. Шеста космическа сила. Трета държава в света, която развива изследователска и производствена програма за космически храни. Ние мисля, че още продължаваме в Българска академия на науки. Да, разбира се, това продължава. На Запад аз на няколко пъти споменавам, че пътят до Луната е прокаран и от българи. Там имаме хора от Джемини, от ракетата носител, през Лидара до катапулта на спускаемия апарат, който е решил най-големия проблем на тая програма. И името на този мъж е Иван Ночев, който в края на живота си, 1991 година, иска да се върне в България, но внезапно почива така и не осъществива мечтата си. Но това е, че ние пилеем тези мозъци навсякъде по света и продължаваме с този лукс, за съжаление. Нещо по-оптимистично за финал на нашето предаване, на нашия разговор с вас. Състоянието, знае в момента, че е тежко на българската авиация. Няколко активни самолета, пилотите нямат достатъчно летателни часове, няма керосин, буквално смисъл на думата, пари за него по-точно, няма нови машини. Но все пак има ли някакъв повод за оптимизъм? Разбира се, че има. Спектър от мисии и задачи на съвременната българска военна авиация се разширява и мъжете, които са в авиационните бази, си изпълняват задълженията на ниво, което помага много на държавата. И в рамките на и в национален мащаб, и в съюзнически формат. И това, което може би трябва да се случи, все пак да се обърне внимание и да се продължи развитието на способностите в това направление, защото каквато е авиацията, такава ще бъде и нацията. Това е нещо, което е доказало, говорихме си за времето след Ньойския мирен договор, което е доказало, че може на базата на модерните технологии да изтегли нацията напред и развитието й да почне в мащаб, който съответства на нашите интереси. Благодаря ви за този разговор, полковник Недялков.
Надявам сме били полезни на нашите зрители. Аз лично с това закривам първото издание на История без маски. С това слагаме и финал на днешното предаване Акценти. Желая на всички, които ни гледаха днес, приятна събота и неделя и спокойна най-вече. Гледайте ни другата седмица, когато ще имаме много нови и интересни теми. Лек ден от мен. Това е История без маски. Вие гледахте Акценти.